преди да видите как във второ основно училище започнаха предавствата по случай 1 юни. Какво предлага културния фиш на община Стара Загора за днешния ден? Вечер на музиката на барока, класиката и съвременността. Дуо Канто, Виола да Море, Албена Найденова сопрано, Мариане Рионе Виола да Море и Ромео Смилков пиано в художествената галерия, концерт в 18 часа днес. Със същия начален час церемония по награждаването и прожекция на наградения филм от Международния филмов фестивал за ново европейско кино Златната липа 2016. В операта ще се състои церемонията, както и разбира се и прожекцията на филма победител в тази годишното издание на Международния филмов фестивал. Председателят на журито на Златната липа 2016 очакваме утре сутрин в студиото на Инфозона. Отделна програма са подготвили от община Стара Загора за Международния ден на детето. Поредица от събития, които започнаха още вчера с една изложба по изобразително изкуство Зографче при Народно читалище Свети Климент Охридски, а днес в 10 часа празник за децата на Стара Загора с програма с участието на възпитаници на детски градини номер 3, номер 6, номер 7 и номер 13 в градската градина в Стара Загора. В 11 часа спектакъл за деца Котаракът в чизми на Държавен куклен театър Стара Загора. Ден на младия археолог, инициатива на Регионалния исторически музей Стара Загора по случай Деня на детето от 11 до 16 часа. Събитието е в Античната улица в Регионалния исторически музей в Стара Загора. Детство в квартала Цирк, играчка Плачко и приятели от 12.30 до 13.30 на Пингвините. След това детство в квартала, отново инициативата, но слънчевата питка, замесване на питка от 1.30 до 4 след обед на къщата на архитекта на улица Сава Силов номер 37, където са предвидени още събития, бисквитената къща, Пиеро в едно дете, това е експресивна фотосесия с Калина Борисова, така че достатъчно събитие на къщата на архитекта на улица Сава Силов 37. В детския отдел на библиотека Родина в 14 часа и 30 минути започва инициативата в света на децата. Изненади, забавления, подаръци очакват малки и пораснали деца по повод 1 юни. Детския отдел на библиотеката в 2.30 след обед. В 4.30 на площада пред общината спортни звездички. Детски празник, Котаракът в чизми, спектакъл за деца на Кукления театър отново в 18 часа в Кукления театър. До вечера в 6.30 пък празничен концерт с участието на детски ансамбъл Загорче, Дивна и Криско под заглавието 70 години Дези, благотворителна инициатива, 6.30 площада пред общината. Сега пък ще видим как ученици от второ основно училище вчера подредиха изложба по случай Деня на славянската писменост и празника на детето 1 юни в фоайето на своето училище. Специален подарък получи телевизия Стара Загора по случай своя 20-ти рожден ден от малките художници и ръководителите и ръководството на училище. Сега ще ви покажа и тази картина. Ето я къде е. Мисля, че се вижда доста добре. Нейна автор е петокласничката от 5-ти А клас Ивайла Георгиева. Тази картина вече ще краси стената на редакцията ни. Повече подробности, всъщност и всичко по-интересно, което се случи вчера, ще видите в следващите минутки. Завършваме само с още един акцент, посветен на днешния 1 юни. Днес от 16 часа в програмата на телевизия Стара Загора ще може да видите концерт на ученици от 4-ти клас от музикална паралелка, специалност блок флейта в 5-то основно училище с класен ръководител Христина Найденова и преподавателите по музика Лиляна Александрова и Пенка Александрова. Какво са научили децата за 4 години, ще може да видите днес в 4 следобед концерт в ефира на телевизия Стара Загора. Ами толкова за днес. Утре в 9 отново сме на линия. Разделяме се с пожелания за хубав ден. Ученици от паралелките с разширено изучаване на изобразително изкуство във второ основно училище Пет Корачов Славейков подредиха пъстра изложба в фоайето на училището.
училищните стени за малко да се окажат недостатъчни, а учебното заведение тясно за художниците, решили да се изявят и да окачат своя рисунка в изложбата. Днешното събитие е свързано с 24 май, Деня на българската култура и просвета. Децата от паралелките с разширено изучаване на изобразително изкуство се представят със свои рисунки, но освен тях реших тази година да представя всички деца, които изучават изобразително изкуство. И тъй като училището е малко, изложбата на другите деца е горе в фоаето. Специално за 24 май с седмите класове изучавахме по темата шрифт кирилски букви. Това е тяхната работа, която те направиха в часовете по изобразително. Тук са и част от децата, които да кажат с какво обичат да се занимават. Аз обичам рисуването, защото то ми е един от най-любимите часове. И една от най-любимите ми теми беше монотипия, защото като цветим едната половина и пригъним листа, се получават много интересни изображения. Моето любимо занимание, когато имаме час по изобразително изкуство, е да рисувам пейзаж на сезони. На мен часът по рисуване е много любим и там е много забавно, когато рисуваме и осъщаваме. И по принцип аз обичам най-много да темата е монотипия. И въобще всички рисунки и пейзажи също. На мен любимия ми час също е изобразително и любимата ми тема е монотипия, с която се получават много интересни изображения. Много обичаме да рисуваме някакви неща извън учебника и това една от темите беше по случай 24 май да направим кирилицата. За нас беше голямо удоволствие, много обичаме да рисуваме и да чрез нашето въображение да го изразяваме в картините си. Благодарим на госпожата, че ни помага. Yeah.
Днешния ден нашите ученици от начален етап, първи, четвърти клас, ще завършат, това е последния ден, и с голямо нетърпение очакват лятото. Това е любимия сезон на всички деца. Днес нашите четвъртокласници ще получат удостоверение за завършен начален етап на образование, и в училище всички класове са подготвили празнична програма. Съчетаваме и с тази инициатива, която учениците от паралелките с разширено изучаване на изобразително изкуство реализираха. Тази инициатива е следната. Откриха изложба по повод 24 май. Вашият екип и нашите ученици имаха възможност да разгледат тази изложба. Тя е ситуирана тук на този етаж и на по-горния етаж. Всички тези рисунки са направени с много голяма любов, с много голям талант от нашите ученици, благодарение на учителите по изобразително изкуство и началните учители. Заедно с това, утре е един много хубав празник, празник на детето, и затова аз искам да се обърна към всички наши деца, които са тук наши ученици, най-вече да бъдат здрави, да бъдат все така усмихнати, ентусиазирани, ученолюбиви, да умеят да изричат най-доброто от своите учители, от училището, да стават все по-можещи, все по-умни ученици, да печелят награди, да се явяват на национални състезания и конкурси. И не на последно място искам да поздравя и нашата любима телевизия, телевизия Стара Загора. Аз казвам, че тя е любима. Любима е не само на мен, надявам се на всички вас, защото това е една телевизия, която е атрактивна, която отразява винаги на време актуално водещите новини, не само в регион Стара Загора, но и от цялата страна. Пожелавам на целия екип на телевизия Стара Загора, на всички журналисти, водещи на предаване, главни редактори на списание и абсолютно всички, които работят в тази телевизия, да бъдат най-вече здрави, да бъдат все така на вълната, на гребена на вълната, да са все така, да работим все в така едно добро сътрудничество, което през годините не е прекъсвало и, дето се казва, на много е лета. Затова нашите ученици, ние специално сме се подготвили за това, защото разбрахме, че на 7 май телевизията, 7 май 2006, телевизията за първи път е на екран, създадена е тази телевизия, а ние като регион, като град Стара Загора трябва да се гордеем с всички инициативи и с всички хора, които работят една или друга професия, които работят за града ни. Лично аз като директор на второ основно училище мога да изкажа най-сърдечните си благодарности за отзивчивостта, която сме получавали. С най-добри чувства към цялата телевизия Стара Загора. И една наша ученичка, Ивайла Георгиева от 5 А клас, е нарисувала тази картина, която ви я подаряваме. Вие ще намерите най-подходящото място, където тази картина ще краси вашия офис, вашата телевизия. Това е детско творчество, направено е от детска ръка с пролетно настроение. Благодаря. От целия екип на телевизия Стара Загора искам сърдечно да благодаря първо на всички вас деца, както и на ръководството на второ основно училище. Уверявам ви, че това е най-скъпия подарък, който получава телевизия Стара Загора за своя рожден ден, и ще му отредим почетно място в нашата редакция.